Така, за всичко материално, той е цветът, който излъчва. Съответно, останалите цветове са тези, които той поглъща. Кой той? Тъй като хлорофилът е зелен, би следвало другите цветове да са тези, които отдава. Спектъра се състои от зелено, червено и синьо, така че жълтото тук не би бил адекватен отговор. Би следвало, да. Така че аз бих маркирала отговор Д, сини-червен. Да видим. Няма жълто. Няма жълто. Слънцето. Не поглъща ли, не взима ли енергия от слънцето? Това, че го виждаме жълто, е доста условно нещо. Ау! Той е реално абсолютно черно тяло. Така че... Слънцето? Да, то е черно. Черно е? На практика. Но е бяло също. Ще излеза после от студиото и ще погледна пак. Вие давате верен отговор, браво! Нагоре!